Рете вече на дискусионния ни панел. Аз съм с този ужасно секси червен iPad и ще задавам въпроси, които вие поради някаква причина сте решили, че са добра идея да бъдат зададени. Anyway, демокрация. Така, ще започнем първо с Киро. Секунда, че тук е техника, ебало си е майката. Какво мислиш за разните течни храни от типа на Soylent, Jake и така нататък? Страхотно. Благодаря. Аз споменах съвсем накратко в тази връзка нещо по отношение на есенциалните нутриенти и въобще за това, че до голяма степен знаем със сигурност това, от какво се нуждае човешкия организъм, за да функционира оптимално. Но както още казах, ние не знаем какво не знаем, т.е. не знаем с голяма сигурност дали сме изолирали абсолютно всички хранителни вещества, от които се нуждаем. Нещо друго, което може би не успях да кажа, не особено течни храни, хапчета, всякакви неща, които могат да минат за пълноценни, разглеждани от чисто химична гледна точка, при тях липсва чисто сензорните качества на храната. Неща, не са хрупкави, да. Да, не са хрупкави, не жвакат, не можеш да ги дъвчеш. Между другото, много добре знаем, че колкото повече текстура има на храна, дъвченето има изключително голямо отношение към чувството за ситост. Тоест, неща, които са с едни и същи калории, един и същ химичен състав, когато бъдат изпити, те водят до по-малко засищане, отколкото неща, които прекарваме някакво време с тях. Най-малкото заради факта, че примерно отнема някакво време на информацията да достигне до мозъка, може би нещо, което не знаем в тази връзка. Наистина дъвченето на храна е по-добро. И това, че аз в момента се сещам за едно изследване, съпоставени са витамини и минерали, които имитират състава на плодове и зеленчуци, поне нещата, за които знаем, че ги има в тях, и съответно самите плодове и зеленчуци. В групата, която е хранена с плодове и зеленчуци, се наблюдават по-високи антиоксидативни маркери. Сега не казваме, че антиоксидантната активност е задължително, нали, белег за нещо здравословно, но виждаме, че има различен ефект, т.е. има нещо там, за което не знаем. В този смисъл, може би е прекалено рано да изолираме. Окей, okay, добре. Следващия въпрос е за Влади. Благодаря. А именно, възможно ли е да търсим планети с космически буклук около орбитата им в търсенето на интелигентен живот? Тоест, неща тип остатъчни неща от Международната космическа станция и така нататък. Само пак извинявай, да търсим интелигентен живот около кое? Около планети, които са около други звезди. Ако има планети, около които има космически буклук, то е космически буклук, да е схема, по която ние установяваме. Да. Всъщност, абсолютно е прав автора или авторката на въпроса. Едно от нещата, по които смятаме, че можем да разпознаем наличието на интелигентен живот, е следите от неговата дейност. Например, преди няколко месеца имаше открита звезда, която има много странно поведение. От време на време става по-ярка, от време на време по-бледа и се смята, че може би това е сфера на Дайсън. Тоест, според Дайсън може да има цивилизация от втори тип по категорията на Кардашев. Това е цивилизация, която ще използва енергията на своята звездна система за свои цели. Тоест, може една цивилизация да направи сфера около своята звезда, да използва нейната енергия и това в момента, в който смучите енергията на звездата, ще бъде доведе до премигване в нейната светлина. Е, оказа се, че най-вероятно в случая става дума за комета, която преминава периодично, т.е. не е извънземна технология, както и с буклуците, които виждаме, Cosmic Junk или остатъците от наша технология, те могат да бъдат и остатъци от преминавания на комети или на астероиди. Т.е. за да докажете отвъд всякакво съмнение, че става дума за извънземен происход, трябва от много близко да погледнете планетата и съответните следи около нея. Но в момента ние можем да видим едва планетата и дори нейната атмосфера е разпознаваема само в един от случаите. Така че по принцип да, но ни трябват чудовищно по-добри телескопи. Добре. Следващия въпрос е за Морис. Всъщност следващите въпроси за Морис са пократителни.
Секунда, чупя неща. Много съм деса с търж скрин. Имам BlackBerry. В смисъл, да. А, Морис, рационално ли беше да застрелят Харамбе? Значи, не знам дали знаеш какво е Харамбе. Не. Окей. Okay. Въпросът е явно добър, ама не знам какво, какво се казва. Примерно. Това за жирафчето, значи, това беше, имаше един, жирафчето, не, беше един лъв. Не беше... Не е лъв. Горило ли беше? Да. Горило ли беше? Окей. Okay. Накратко убили са някаква горила. Добре. Горилата с момиченцето, да. Ти знаеш ли случай точно как беше? Аз... Не... Това нали беше... Вас ще обясни за Харамбе. В една зоологическа градина, в ограждението на една горила, падна едно 2-3 годишно дете. Накратко убиха горилата, въпреки че тя не беше показала някаква видима, нали, насока за агресия към детето. Ами, благодаря за въпроса. Той е дали аз одобрявам или от гледна точка на рационалността. Рационално ли е било? За... Значи, според мен, тук не знам защо това трябва да се прави. Както и аз тук си припомних за този случай с жирафчето, което там публично беше евтаназирано пред деца, защото просто имало достатъчно жирафчета и те така или иначе няма какво да го правят. И така нататък, значи в някои от тези неща със сигурност има някаква логика и някакъв разум, но разбира се има и някаква етика, която обикновено се свързва с, да кажем, морална психология или морална преценка и така нататък, което в много случаи е много близко до преценките в взимане на решения, защото според много хора, които са, да кажем, се наричат утилитарни в своите мислени, моралните решения трябва да отговарят на рационалност. Например, една от известните такива изкуствени ситуации е, ако видите влак или вагонетка, която ще сгази 5 човека, дали бихте отклонили, като при това тя ще сгази един човек, но ще спасите тези 5, които иначе щяла да сгази. Нали? От гледна точка на, на разума, нали, някакси може би 5 човека е повече от един и затова това е допустима постъпка, морално допустима според някои хора. Други хора биха казали, ами, примерно така им е било писано на тези петимата и аз няма да се намеся, защото това е много тежък морален избор и не би го направил. Така че, защо е трябвало да се евтаназира маймуната, горилата, в случай не маймуната, горилата, не мога да кажа, но ако имало някакви съображения, може би някой ги е съобщил. Те може би наистина са рационални. Всъщност, ако трябва малко да обобщим въпроса, без да казваме неща за Харамбе, ако трябва да кажем нещо от рода на, нали, какво е нашето етично задължение или морално задължение към животни и има ли някаква разлика между различните видове животни. Мисъл, може ли да извадим някакво грубо като заключение в момента, нали, какво може би е окей или не окей на базата на науката към момента? Значи, това е труден въпрос, тъй като така има различни фактори, които влияят. В много от случаите това е някаква интерпретация, да кажем, какви са правата на животните или дали животните са морални агенти. Значи, в много случаи животните могат да бъдат, да следват инстинктите си и тогава идеята е, че те надали носят вина за това. Но, да кажем, някакво поведение спрямо тях обикновено се прави, за да се предотвратят, да кажем, човешки жертви и така нататък. Нали, си спомняте в България за резерватите за мечки, колко приказки се изприказваха, но в тях има някакъв смисъл. Нали. Аз съм чувал за много хора, които правят джогинг в щатите и са били изядени от пуми, които просто са ги взели за плячка и от тях на гледна точка няма никаква вина и според мен не трябва да се убива пумата. Така че тук нещата смесват много пластове и разбира се в много от случаите си има някакви просто норми, които добри или лоши се следват и толкова. Добре. Равно това, аз основното нещо, което хванах е, че ако тичате за здраве, равно сте напълно окей да ви издадат пуми. Еми, това е логичния извод, да. Ако тичате за здраве, не където трябва. Значи, ако има пуми наоколо, това не е тичане за здраве. И като един перфектен... фоллоуап, кучетата не разбират унгарски. Никой не разбира унгарски. От видеото с кучето, което слуша неща на унгарски в
МРА, ФМРА, не знам. Да. ФМРА. Окей, следващото нещо е за Влади. И аз не разбирам унгарски също. Да, аз ми да. Напълно вярно. Добре, значи въпросът е за невъзможния двигател M-Drive. Дали би било решение за междупланетни полети и дали вярваш, че той работи и съответно, ако да, подкрепи мнението си с нещо, което ще кажа, че е физически невъзможно да не работи. А дали автора на въпроса е тук случайно в залата или е по интернет? Само. Тук ли е? Добре. Кажи ми, как мислиш, че работи според тебе? Смисъл, наистина ми е интересно. Всъщност, аз смятам, че имаме остра нужда от това да успеем да стигнем до звездите. Идеята на M-Drive, всъщност, даже аз имах една малка статика в BBC знание за него, е, че може да получиш повече енергия от тази, която вкарваш. То, това е идеята. Имаше една новина, че учени от НАСА са успели да покажат, че наистина това се случва. По-късно се оказа обаче, че наистина петимата колеги са на работа в НАСА били, но това, което правят е в свободното си време и всъщност има грешка в техните измервания и когато опита е повторен, се вижда, че всъщност енергията, която генерирате, малко по-малко от тази, която вкарват, което е нормалният принцип на физиката. Аз не знам, наистина иска ми се да има вариант това да работи. За да може обаче да бъдем абсолютно сигурни, че когато изпратим хора в космоса, те няма да пътуват хилядолети и да умрат, тъй като науката е направена да пази хората, не да ги праща за космически трупове. Трябва да пратим технология, която наистина работи. За момента, може би най-добрият начин да пътуваме по-бързо, това е всъщност хипотетичен вариант, при който можем да пътуваме по-бързо от максималната скорост в момента на Voyager 2, е тази скорост между другото, като използваме свиване на пространство-времето, така че да се движим, свивайки пространство-времето отпред по-бързо и разпъвайки го отзад. Тоест, хипотетичната идея, това пак е идея на НАСА, между другото, която има грант от $500,000 за нейното развитие, инструмент, който може да свива пространство-времето. Разбира се, гранта не е за космически кораб, това трябва да се симулира в много малък мащаб, но аз бих се обзаложил, че това е по-вероятно успешна стратегия. Защо? Защото знаем, че принципа за запазване на енергия не е нарушен никъде в цялата Вселена, нито в големия взрив, нито в тези процеси. А M-Drive и други подобни опити се опитва да заобиколят това нещо. Докато пространство-времето се огъва и ние виждаме, че това е така. Виждаме го в орбитата на Меркурий, виждаме го по време на слънчево затъмнение също го виждаме. Виждаме гравитационните лещи, които изкривяват светлината на далечните обекти. Така че аз бих се обзаложил повече, че това е вярно. Но ако ти ми изпратиш на мой имейл, той е достъпен на сайта на катедрата, научна статия по този въпрос, ще я коментирам подробно, ще ти обясня и с формули. Така че ако искаш да го пренесем, нямам нищо против да минем на изцяло на техническо ниво. Изпрати ми, ще ти отговоря, обещавам. И с формули. Няма как без формули, да. Понякога. Добре. Следващия въпрос е отново за Морис. Ако приемем за вярно, че мозъкът взема решение независимо от съзнанието, възможно ли е все пак съзнателно да обучи мозъка си да реагира по желателен начин? Да. Това е хубав въпрос. Значи аз спестих тук 30-40 слайда, с което сигурно сте ми благодарни. За така наречения дуализъм, но го споменах, значи това е и във философията, и Декарт, сигурно всеки от вас е чувал. Нали, идеята за статута на ума и тялото в дуализма, и както много изследователи, като Утал, например, бих цитирал, е много, много специфичен. И, значи, дуализмът е тази вяра, и това е много свързано и с физиката, разбира се, и с храненето, е тази вяра дали може да има нещо, което е различно от материалното. Нещо, което, така да се каже, не е мозъка. Нали? Защото аз като казвам мозък, може би това не стане ясно. Но идеята е, че това е нещо, което е изградено и от молекули, те са изградени от атоми и така нататък. Тоест нещо физично, нещо, което е част от Вселената и така нататък. Когато ние кажем, че по някакъв начин съзнанието не влияе или е нещо друго, субстанциално друго, както се казва, тогава има един известен проблем, и то, щом е толкова друго, как влияе с материалното.
Ако то влияе, значи е материал. Ако не влияе, значи няма как да разберем и то няма как да влияе. Така че нивата на това какво е съзнание в обясненията са най-различни, тръгвайки от идеята, че то е нещо съвсем различно. Даже сега излезе от един физик, не в официално списание, една теория, че съзнанието е друга материална същност, която не е като материята, която познаваме. Тогава, може би, ако това е така, но нали, никой не знае дали е така, то може би би влияло по някакъв начин. Тоест, това по-здраво схващане, което в момента в когнитивната наука, например, съответства, е, че ние имаме ефекти, които са така наречени отгоре надолу, и в това горе обикновено се включват съзнателни ефекти, когато ние разсъждаваме, формулираме нещо, което искаме или търсим нещо. Примерно влизате в едно място и търсите определен човек. Със сигурност, ако вие видите неговото лице, ще го разпознаете много по-бързо, отколкото ако не го търсите, ако това е ваш познат. И това е ефект на вашата цел. Цел, че вие знаете как изглежда, припомняте си го, активирате го и така нататък. Както са известни обратните ефекти, т.е. неща около нас, които се случват, ние не ги осъзнаваме, но след време, ако ни тестват, се вижда, че ние сме научили нещо. Цялата тази машинария невронална е научила определени неща. Така че съзнанието в този по-кротък смисъл, да, то може да бъде свързано с различни тренинги на ума и то, според мен, ние постоянно го правим, но те не са съзнавани. Тоест, когато вие четете и учите, вие променяте мозъка си със сигурност, когато спортувате и така нататък, и така нататък, вие влияете, тъй като в последно време излязоха доста литература за това, че мозъка не е нещото, което цялото тяло храни, за да може той да мисли, а обратно той регулира цялата имунна система, регулира хормоналната ви система и обратно, както има много неща свързани с спорта, и с движението, ако отворите, има един курс на Теренс Зейновски, той е един много известен когнитивист, курс как да учим по-добре, вие сте млади хора и това вероятно ще ви заинтересува, той е такъв MOOC тип с над 1 милион и 500 хиляди посещения, вътре част от това, което той учи е, че трябва да спортувате, защото това води до възпроизводство на раждащите се неврони в хипокампуса, т.е. това е една от частите в мозъка, която е свързана с паметта. И там постоянно се появяват нови неврони, но ако вие не спортувате, те умират. И вие не можете да ги използвате. И редовният спорт води, например, до поддържане на вашите мозъци. Така че решението съзнателно, рационално, не където има диви животни, но, да кажем, в парка или на стадиона да спортувате редовно, ще подобри много работата на вашия мозък. Добре. Следващия въпрос е... За Киро, какво мислите за лечебното гладуване? Wow. Мисля много неща по този въпрос. Сега ще се опитам да ги систематизирам и да ги изложа така максимално структурирано. На първо място лечебно гладуване защо? В смисъл, да, ако е с лечебна цел, и тук малко отиваме в сферата на всички неща, които са някакви детокс режими, всичко това, което е свързано с нашето разбиране за това, че ние правим ни отвратителни неща с телата си всеки ден и някакси се нуждаем от някакъв ритуал, който да ни компенсира, да ни очисти от тия работи. След това да мога продължим да си процедираме по същия начин нататък. В този смисъл, не знам, може би чисто психологически фактът, че периодично човек прави някаква форма на пост, гладува и се чувства по-добре вследствие на това, най-вече в главата си, за това, че така се е пречистил. Може би има полза, но не е обективно погледнато. На второ място, чисто... научно погледнато, това може би има някаква база в науката. Аз в момента се сещам за експерименти с гризачи, които са правени. Те са подложени на така периоди от време, които са изцяло лишавани от храна и се наблюдава при тях така ускорени процеси на автофагия, своеобразно очистване от такива дефектирали клетки, което може би може да бъде постигнато при хора с помощта на гладуване, но може и да не може. Освен това, нямаме и по-скоро сме сигурни, че същия ефект бихме могли да имитираме с помощта на
елементарна калорийна рестрикция, т.е. ако се храним под енергийните си потребности с помощта на добре направен хранителен режим, без непременно да гладуваме, бихме могли да постигнем същото нещо. И не на последно място, така и ако мога да допълна нещо към предишния въпрос, всяка форма на някаква рестрикция, която ни причинява някакъв психически дискомфорт и ни лишава от удоволствие, не знам доколко е окей за самия човек. Но ако си мазохист, нямам проблем с това нещо. Но там нататък и по-добре намери начин да се лишаваш, без да това да е свързано с чувство на глад. Ние връщаме се на темата с протеина. Много добре е известно, че човек може да е в калорийна рестрикция, ако се храни с достатъчно протеин и да не чувства глад или поне не остър такъв. Така че, нали, някаква изолирана добавка, която няма абсолютно никакъв вкус или има някакъв вкус, който не ти достава удоволствие, какво му е здравословното на това? Не мога да си представя. Нещо откачихте там. Окей. Okay. Следващия въпрос е от Максим за Влади. Между другото, това е нещо, което забравях да спомена, обаче ако по някое време някой от вас иска да се включи по някои от въпросите на някой друг, просто да си каже, просто много смотан модератор. Така, прогноза кога ще стигнем Proxima B и дали ще стане посредство EMP двигатели? Всъщност, според мен ще стигнем Proxima B след около 20 години, ако използваме 100 гигаватов лазерен лъч, който изстрелва нанокорабче, както смятат Юри Милнер и Стивен Хокинг. Аз мисля, че тези техни планове са окей, те са изпълними. Разбира се, няма да е лесно, но това е най-бързият път с мощен лъч, който да изстреля 10 на минус 9 в размера частичка, достатъчно добре защитена, която да стигне. Това ще ви трябват около 20-ти на години горе-долу, тъй като не можем да достигнем скоростта на светлината. Разбира се, ако пътувате със скоростта на светлината, ще стигнете за 4,2 години, но това е трудно изпълнимо, може би невъзможно. По-бързо със сигурност за сега не знаем как, ако изобщо е възможно. 20 години е максимума, така че 20 години, това е моят отговор. Понеже сме двама физици, тук можем да се... Да. Да. Добре. Следващия въпрос отново е за Киро. Какво е мнението ти за кръвните тестове за хранителна нетолерантност? Не. Да? Да? Окей. Okay. Да. Да. Окей. Okay. Това е много общ въпрос. И не знам дали съм достатъчно компетентен, за да се изкажа по него. Но ще се опитам. Първо, ни трябва да знаем на какво се базират тия тестове. Какъв маркер точно изследват, за да установят и въпросната хранителна нетолерантност. Защото обикновено, ако човек е нетолерантен към определена храна, той знае за това нещо. Непоносимостите имат така много остра реакция, дали ще е гастроинтестинална, дали ще е под някаква друга форма. Повечето хора, които са нетолерантни към нещо, те знаят за това. Не е нужно да си правят специално тест, за да разберат. После, доколкото знам, има тестове, които така на микрониво разглеждат дали определени храни или хранителни вещества водят до повишаване на определени възпалителни маркери. Окей, но ако човек си е живял живота перфектно, ядейки тия храни, не е имал някакви симптоми, чисто клинични, защо да трябва да спира тая храна? Нали, само защото някой му е казал, че там нещо се вижда на микроскоп или под някаква друга форма. И най-малкото не знаем дали задължително инфекцията е нещо лошо. Сега, например, ви се сещам, тренировките също могат да предизвикат повишаване на маркерите за възпаление в организма, но никой не може да спори, че те са нещо вредно. Това са моите 500-тинки по този въпрос. Добре. Следващия въпрос е отново за Морис. Любимия ми въпрос, между другото. Те следващите три са за него. Супер.
Можем ли да твърдим, че при експериментите с маймуните, тази, получаваща грозде, символизира капитализма, а другата, прецаканата с краставица, символизира комунизма? То всъщност ще беше, ако всички маймуни понякога получават краставици. Комунизъм, но да. И това е въпрос извън науката. Аз лично не правя такава аналогия. Не знам този... Вие сте много млади, между другото, както тук имаме практика. Кой зададе този въпрос? Деше. Не е нужно. Да, защото това някакси... Моля? Да. Може, да. Значи, аз не правя връзка между двете. Затова, може би, някакви уточнения трябва да има. Нали, въпросът е този, който е експериментатор и който дава краставиците и гроздето, кой е в двата случая. Значи, примерно при капитализма, кой дава грозде? Не ми се струва много добра аналогия. При комунизма и при социализма, може би, даването на краставица, човек може да намери аналог, но кой знае? Може би, да. Това беше по-скоро от по-леките въпроси. Добре, серията Харамбе, да. На тебе се паднаха междуто най... Абе, паднаха се. Така. Един друг въпрос, ще прескочим само един, тъй като се събрали доста. Отново за теб. Морално ли е манипулиране към по-благоприятна дългосрочна полза, имайки предвид, че хората предпочитат решения, които ще им донесат най-бърза полза? Да, това е хубав въпрос. Значи, първо, дали е морално да се манипулира някой за нещо и така нататък, това е един голям въпрос и моят отговор по-скоро е, че не е морално. Особено, както нали, аз затова включих тези слайдове накрая, някакси нашата презумпция винаги е, че когато има нещо, което може да въздейства, то се използва за да въздейства в нещо добро. Така че в случая първо човек трябва да рационалността, както може би стана ясно или не стана ясно, преди всичко едно изясняване какво всъщност трябва да решим и какво трябва да мислим и за какво трябва да се изкажем. И от тая гледна точка, ако ние сме лесно манипулируеми, тази книжка тук на Канеман, както и Нъч, книжката, която е излязла на български като побутване и вероятно много други неща, ни показват как ние, според някои еволюционно, сме станали чувствителни и бихме могли да бъдем манипулирани, защото не оценяваме възможната обективност, която е... Каква е ситуацията? Тоест, какво ни продават, какво ни дават и така нататък. Тоест, това е първото нещо, което трябва да се каже. Тоест, има ли манипулация? Това в експериментите се позволява, макар че с при се по-стриктни и стриктни условия. Кажем, ако човек направи, както видяхте, с кучетата, които говорят унгарски, идеята е, че преди това някой ги е попитал дали иска да участват в експеримент. И те са казали да. Нали? Това е шега, но идеята е, че вие видяхте видеото и кучето е толкова весело, нали? И така нататък. Така че по отношение на близки и дълги, ако това нещо по някакъв начин въобще е възможно да бъде контролирано, обикновено, но това е някакъв вид евристика, която може би не е наистина вярна, дългосрочните промени обикновено се свързват с нещо по-стабилно и по-положително, отколкото бързите и краткосрочни. Но това не винаги е така. Достатъчно е да мислим за някакви спешни операции или рязка промяна на начин на живот във връзка с диети, пътешествие до нови планети и така нататък. Така че нали, тук отново няма някакси лесен отговор. Тоест, тъжната новина, лошата новина на рационалността е, че тя е едно бреме на хората, които искат да се занимават с това, както и на хората, които искат да се занимават с науки, с всякакви други сериозни неща, защото иска много когнитивни усилия. Хората, които не ги полагат обаче, могат да бъдат манипулирани както за добро, така и за лошо, в краткосрочен и в дългосрочен план. Кое е по-добро, това зависи от целите, както казахме преди време. Добре. Тук ще вкарам малко авторитарен избор на въпроси. Смисъл има един много яв въпрос, който само ще ви покажа. Как да направя и аз 16 реда плочки и какъв е максималният брой редове плочки, който един човек може да нареди?
Сега, надявам се, че никой не си ме е представил с 16 реда плочки. Това е невъзможно. Сега не знам, честно казано, мисля, че общо 10 плочки, т.е. 5 реда е постижимо. Нали? Трябва да се знае обаче, че това е много индивидуално. Нали? Формата, размера, начина по който са подредени плочките, изключително много варира между различните хора. Има хора... Да, извинявай, че те прекъсвам. Толкова са 16 реда, няма ли по-скоро мозайка? То ще, да, не знам, някакво азолежо специфично. Дефектно, ако някой може да го направи това нещо. Добре, нека да пропуснем плочките. Да. Да продължим малко по-нататък. Ще скипнем също отново малко капитализъм, милионери, фастинг, което практически го минахме с предишното. Това е интересен въпрос, интересна истината. Има ли друго животно, което да пие повече или по-малко вода целенасочено, без значение от изпитваните нужди? Това предполагаме е свързано с пиете повече вода. Да. Вау. За животни не мога да си изказвам, честно казвам, но там не ми е сфера на интерес. По-скоро гледам как можем да подобрим човешкия живот. Така че не знам точно какъв е въпрос. Ако по-скоро го обърнем въпроса и го върнем към трябва ли да пиеме повече вода или мисъл, пак, да пиеме колко не се пие. Зависи от целите, зависи от човека, но тенденциозно да се наливаме с вода, според мен не е оправдано, от каквато и гледна точка да го погледнете. По-скоро имаме си перфектен механизъм, който ни помага в това отношение. Той се нарича жажда, работи безотказно, мисля, че мога да разчитате на него. Добре. Следващия въпрос е за до някаква степен Морис и Влади по-скоро. Рационалност и свободна воля върват ли ръка за ръка? Да. Значи, късия отговор е не. Това, което аз се опитах да, нали, да покажа, това са просто още, нали, догадки, това не са някакви факти и така нататък. Значи, идеята тук е, че рационалността, например, може вече от много години да се прави с компютри. Тоест, вие имате компютри, които могат да мислят, кавички, рационално и да решават някакви сложни задачи, които хората не могат да решават. Въпросът е свободната воля, която обикновено се свързва с съзнателни решения, рационални или нерационални, в каква степен касае въобще рационалността, която се приписва на човека. И това до някъде е свързано с предишния въпрос за съзнанието спрямо мозъка, да речем, или спрямо ума и така нататък. Тоест, ако ние просто осъзнаваме неща, които за нищо не служат, освен да ни създават комфорт, мислим си за матрицата, например, и това са много модерни теории, че напоследък включително популяризирани от много физици, че ние живеем в симулация. Там има един философ, който само ще се спомнача след името точно така, ме благодаря, който доказва, че, нали, ако на някаква планета, тук вече експертите ще кажат, считаме, че цивилизацията може да се развие достатъчно, че няма някаква принципна пречка за това развитие, то на тази планета те ще построят такива компютри и в един момент някой ще каже ми, хайде да симулираме една вселена, и така нататък, в тази вселена ще има други такива цивилизации. Те, въпреки че са симулирани, ако са добре симулирани, те ще стигнат да изобретат компютрите, ще стигнат до същи или подобни, или нови, или различни компютри, и те ще почнат да правят симулации. Т.е. шанса ние да сме симулации е огромен. Клони към единица, ако няма някакви причини планетите да не могат, примерно, или цивилизациите да живеят достатъчно дълго, за да стигнат до такава технология. Така че това е някакси връзката. Свободната воля, ако няма такава, т.е. ако вие може по невронална активност в човешкия мозък да предсказвате предварително какво човек ще каже ми, аз сега реших да направя нещо различно, тогава рационалността, като осъзната рационалност, т.е. че вие правите някакви разсъждения и считате, че сте стигнали до нещо, то в някаква степен може би е безмислено. Разбира се, тук е въпросът, аз много го опростих,
Идеята е, че мозъкът е част от вас, както всичките тези процеси, които стават, и когато се говори за съзнание, то не е единственото нещо, което характеризира даден човек. По-скоро, начинът по който се мисли е за човека като цяло, вече за неговия мозък или това, което наричаме съзнателни процеси, това са някакви аспекти. Тогава, ако вие считате, че мозъка си е ваш и това, което става в него е част от вашите действия, този проблем не е толкова съществен и не е толкова страшен за свободната воля. Но за много хора тя е свързана именно с тази рационалното мислене, система 2, за което говорихме, което всъщност е съзнателно според хората, които предлагат, че това е тип мислене. И ако съзнанието е илюзия, тогава със сигурност това е свързано и с проблема за свободната воля. Добре, мерси. А Влади, направо може да задържиш това до някаква степен, мисля, че пак Морис. Рационално ли е да търсим живот в космоса? Тук може двамата да отговориме. Аз мисля, че рационално от една страна, ако ние живеем в симулация, което между другото не знаем дали е така, но всяка симулация има бък. Затова всъщност астрофизиците можем да открием дали живеем в симулация, ако намериме нарушение на някоя фундаментална константа. През 2012, ако не греша, австралийски учени показаха, че май има индикация за нарушение на една от тези константи. Това е константата на фината структура, тя е от ядрената физика. После се оказа, че всъщност май няма. В този смисъл, дали е рационално? Ако намерим живот някъде другаде, това ще е революция. Това ще означава, че ние не сме сами, ама наистина. Означава, че някъде със сигурност има не просто други като нас, а някои, които са, може би, по-развити от нас. Ако не намерим нищо обаче, представете си, обиколим цялата Вселена и не намерим нищо, това също е много важно, тъй като веднага означава, че ние сме не просто специални, ами много специални. Това веднага дава една огромна точка в полза на религията, на други подобни обяснения. Така че търсенето на живота е рационално, за да знаем защо сме тук, откъде сме дошли, има ли и други като нас. Всеки един отговор всъщност ще промени корено начина, по който мислим. Ние ще знаем, няма нужда да вярваме дали сме или не сме сами. Добре. Nice Carl Sagan there. Добре, един от последните въпроси ще е доста задълбочен към Киро. Той е от един регулярен наш посетител и известен нам тъпанар. Шадомар. Дюнерът перфектната храна ли е? Ако не, защо не? Дюнерът за писавки обстоятелства. На Марс. Дюнерът на Марс. Кой дюнер? Вегански дюнер, не знам. Знам. Не, съмнявам се, че ако човек ежедневно се изхранва с дюнер, ще може да си набави всичко необходимо. И пак много зависи. Кой е дюнер? Покажете ми готов дюнер да го видя. Платоновия идеал за дюнер. Да. Не, ако намерите начин да направите перфектния дюнер, в който има така оптимален баланс от хранителни вещества и можете да го ядете без той да ви втръсне до полуда, да, защо да не е перфектната храна? Нямам представа. Не мога да направят някакъв хибрид. Но да, ако не бъдем нали, съвсем консервативни в разбирането си за това какво трябва да представлява дюнера, абсолютно някой с достатъчно въображение би могъл да разработи този дюнер, който да е перфектната храна и да си се храни с него. Стига така да не... да може да продължава по този начин на ежедневна база. Защо? Тоест да не сме ултра си на тема дюнери, в смисъл да сме отворени към различни дюнери. Да, бъдете, подходете с въображение към дюнера. Ако си го приготвяте сами, особено. Окей. Добре. Последни две въпросчета. Между другото, дюнера трябва да е с много люто. Не знам другото какво е, но това е ключово. Трябва да бъде усвоено като хранителна група. Да. Последни два въпроса. Само да си го намеря. За Влади е единия. Ще се осъществи ли планирането заселване на хора на Марс, за което се набираха хора преди няколко години? Надявам се, става дума за проекта Mars One. Всъщност това е проект на
комерциална тематика. Идеята е, че ще има огромен космически Mars Brother. В момента, в който хората отидат там, ще се излъчва целият им живот на живо. Правата от телевизионната кампания се предполага, че ще платят за съответната мисия. Ами, кой не би искал да види първия секс на Марс? Първата смърт на Марс също. Така че това безспорно ще е продаваемо. Въпросът е колко продаваемо. Ами, аз смятам, че ще се случи, да. Надявам се, ще видим 2024 година, ще видим. Но всички ще гледаме със сигурност. Найс. Добре. И последният въпрос е за Морис. Добре. Няма да е това. Забавянето от 200 милисекунди не се ли дължи на нуждата от време, за да се даде информация за взето решение? Значи, самият експеримент е така доста сложен и мога само да дам някаква представа какви са на някои от аргументите, че нещо не е, може да не е наред. Но иначе там измерването всъщност тръгва от такъв датчик за мускулна активност. Тоест, когато човека, нали, аз ви обясних, че обикновено тези експерименти са за спонтанна активност. Тоест, човек решава или да си свие пръста, когато той иска, или да натисне нещо, което се върти в даден момент, което измерва когато той извършва действието. И всъщност се измерва мускула, който е свързан с това движение, и в момента, в който стигне импулс от мозъка, се засича в момента, в който е дадено команда към, кажем, към пръста. И оттам нататък се изчисляват другите времена, включително енцефалограмата, която измерва този потенциал на готовност, и се прави кога лицето казва, че е решило да направи даденото движение и така нататък и така нататък. И се прави една калкулация на времена, която, така да се каже, е била доста често репликирана и от други хора. Аз ви показах и пример с функционален ядрено-магнитен резонанс и така нататък. Сега, например, един от въпросите, може би свързан с този, който вие задавате, е въпросът, когато човек казва кога е решил да направи нещо, дали това само по себе си не е проблематично. Защото той може да казва в даден момент, но всъщност един вид съзнателния процес да е тръгнал по-рано. И ако това е така, няма да има тази разлика. Но поне до момента няма експерименти, които да показват, че това е, както се казва, нали, на експериментален артефакт, т.е. проблем, който е в експерименталната процедура. И затова това продължава да бъде една изключително интересна тема, и понеже тук аз се почувствах ревнив, известно за тези апели към вас като млади хора, ние също имаме програма по когнитивна наука магистърска, това е продуктово позициониране, но какво да се прави, живеем в капитализма. Така че това е нещо, което може да изследвате при нас в Нов български университет, където има лаборатория с ЕЕГ и където има хора, които се интересуват точно от тези експерименти на Либет. И аз лично се очудвам как никой не иска така просто не го сърбат ръцете да го репликира. Ние не сме го направили просто, защото имахме известни технически затруднения, но това е нещо изключително интересно. И така, така че има цяла огромна литература, включително цяла книга от самия Либет, който, за съжаление, е починал от 2007, много ценен, нали, в цял свят и така нататък, където той отговаря на тези въпроси. И който от вас въобще се интересува от съзнание, какво е съзнание, това е, може би, една от най-хубавите дискусии, защото тя почива на експериментални факти, които, разбира се, експериментът е част от научния метод, и там в някаква степен може да имате много по-голямо доверие. Това не са спекулации, това са експерименти и конкретни доводи, и цялата дискусия просто е невероятна, не че има краен завършек, нали, щастлив или нещастлив край, но самото проследяване ще бъде за всеки от вас една школа за научаване наистина на тези изключително интересни проблеми, свързани с съзнание, свободна воля, защото този експеримент обикновено се интерпретира като липса на свободна воля. И има много книги, които твърдят, че това е така, че ние нямаме свободна воля. В този смисъл, разбира се, съзнателен, кои сме ние, аз за кой е, съзнателния или въобще цели и така нататък. Тоест там има и философия, има и невронаука, има и психология, има много-много интересни неща, но отговора на този въпрос не е така елементарен, защото наистина стотици страници са изписани от много умни хора и много експерименти са направени, и просто който се интересува, аз мисля, че това време ще бъде много добре прекарано да се запознае с тази литература.
Добре. И това беше последния ни въпрос за днес.